Господин Ивев, да, коментара за мача. На вас, честита баба Марта. Коментара е, че това, което говорихме тук преди няколко дни, се потвърди. Те са трудните ни мачове, които като ги изиграем, нали, малко повече вкараме напрежение нали, на всяка цена победата и видях, че изигра нервен мач, който са важни трите точки. Футболистите, нали, можехме да го контролираме по-добре след 2-0, но не се получи, имаме по трудния начин, но важни три точки и поздравявам момчета за което. По принцип Ботев са неудобен съперник за Черноморие, така се получава последните години. Ботев Враца с първите два кръга от първенството нямат нищо общо като състав. Те вкараха, видяхте, трима нови чужденци. Нови, говорим в кавички, тъй като двама от тях се върнаха. Меси и Сърдар, мисля, че беше. Андея също играха с 8 чужденци срещу нас. Това предполага, че нали, имат качество и не затрудниха максимално, държаха топката. Ние според това много бързо давахме топката на противника, но можахме да издържим това, което ние е силното да играем без топка и това се показва в последните минути. Но като цяло казах, важни три точки и продължаваме напред. Един въпрос за националния отбор. Георги Костадинов извикахте, от дълго време не е бил в националния отбор. 2 години. Георги Костадинов не само, извикахме и други момчета, които не са извикали. Това са контроли, в които може да викаме хора, да видим. Той, знаете, че отбора ма е в челото на класирането, но, както се казва, една опция, която ще използваме за тези два мача. За джуниор да кажете така добро завръщане като. Добро с победата. Сега аз не искам да коментирам индивидуално, но всички знаем, че нашите футболисти, които показаха днес, могат много повече.